Но не ти обещавам. Дръпни се, бе. Дръпни се, идиот. Аз ли съм луд или този ме побърква? Не го издържам. На разходка ли си излязъл, бе? Сам ли си на пътя, копеле? Кемал, дай по-спокойно. Цял ден ли ще крещиш? Не се бъркай, не се бъркай. Бесен съм. Всичко ни е наред, само това ни липсваше. Казах, мъквай. И без това съм бесен. Добре, скарай си и с мен. Няма проблем. Леко, какво ти става? Дръпни се, дръпни се. За къде бързаш, бе? Сега ще видиш. Чакай, стой. Разкарай се, говедо. Ще ти пръсна мозъка. Кемал, стига. Успокой се. Този ще го убия. Добре, добре, стига. Остави ме, не ме закачай. Няма да ти се размине. Какво ти става? Мъквай, не се бъркай. Чули? Ама че нерви. Виж, още един. Още един идиот. Сляп ли си, бе? Извинявайте. Кой ви дава книжки? Кемал, по-кротко де. Как кротко? Бе, ей. Ще те науча аз теб. Добре, добре. Кой ти даде книжка, бе? Нещастник. Отвори вратата. Добре, извинявай. Отвори вратата. Стига, какво правиш? Кемал, престани, не дей, Кемал. Изчезвай, копеленце, ще видиш ти. Стига. Нещастник, ще те смачкам. Кемал, престани. Пусни ме. Кемал, моля те. Край с теб, тъпако. Пусни ме. Стига, стига. Тъп идиот, нещастник. Стига, стига. Стига, качвай се. Не ме дърпай. Влизай. Хайде. Влизай. Влизай в колата. Дай една цигара.